Непрестанното развитие на виртуалната реалност налага все по-нови тенденции в интернет пространството. Към традиционните форми на обучение вече може да си прибави още една – обучение по интернет или накратко вебинар. Това са виртуални семинари, които могат да се провеждат по всяко време, а участниците в тях могат да бъдат в различни точки на света. Идеята за такъв вид онлайн обучение вече набира популярност и в България. Това не са само вебинари, това са предварително създадени видеоуроци, това са даже цели програми академични. Ние сега ще стартираме онлайн магистърски програми, които ще са с дипломи от големи университети, които ще са изцяло онлайн. Това са курсове на всякакви тематики, като се започне от йога, музика, личностно развитие, езици, IT и се стигне до корпоративни обучения, открити, закрити, даже, както ви казах преди малко, и до висшето образование. Ние искаме да дадем шанс на всеки преподавател, който има интересни знания и иска да стигне до по-широка аудитория, да му дадем една площадка, на която той може да стъпи, да се популяризира и да предаде знанията си на максимално широк кръг от хора, независимо къде се намират, на какъв език говорят и да може да стигне до тях. Сред преподавателите в сайта за интернет обучение се срещат и вече утвърдени имена, като психотерапевтът Мадлена Алгафари. Всъщност много давна имам запитвания от и българи, живеещи в чужбина, и хора, които не могат да пътуват, за това дали има някаква подходяща форма за придобиване на знания, и тази намерих, че е много удачна. Това са двучасови полулекционни, полудиалогични форми на общуване с всички, които са решили да се запишат и могат да получат и личен отговор по този начин на въпросите си, независимо къде се намират. В случая те ще са тази серия от 3 вебинара ще бъдат пътя към удоволствието, за партньорските отношения, и третия ще бъде на тема секс и агресия. Първия ще бъде на 21-ви, те са 3 поредни недели. На 21 юни, след това на 28 юни и на 5 юли. Часът от 17 до 19 е избран така, че да могат и повечето българи да са си пред компютъра вкъщи. Системата е направена така, че позволява, освен да виждат мен, аз мога да качвам слайдове на екрана, да илюстрирам с някакви, даже да рисувам с снимки, картинки. Е много удачна форма, защото спестява и време. Не е нужно да отиваш никъде, достатъчно да имаш интернет. При българите това е изключително неразвито все още с онлайн обучението, но все пак аз съм българин и искам да направим нещо и за нашата страна, да увеличим малко общата култура на хората и да им помогнем да се обучават по-ефективно.